Някакъв хайграунд. Вие тук няма къде да движи човек. Малко въздух. Айде. Я изчакайте да ви снимам как слизате. Да се придобие представа каква война е. Айде. 10 точки, ако някой се пребие. Това снимаш, аз те не стигна. Че пътеката е малко по-екстремна, какво да не мисля. Много ясно, че нямаш. Бати дървото, огромно бе. За разлика от всичко около нас. Това е знак, че вече сме долу. Да. Тоест, се наближаваме долу. Как да кажа.